99% от хората използват етеричното масло с портокал по грешен начин. Това са моите чит хакове, които научих съвсем скоро. Хайде да ви покажа. Чит хак номер 1. Както виждате, все още е студено. Използвам маслото с портокал на етерин. Капвам 1-2 капки, когато духне вятър, както сега, и започва да ухае на пролет. Хак номер 2. Обичам да работя навън, сред природата. Капвам 1-2 капки върху страниците на тефтера. Ароматът прави всеки нов ред вдъхновяващ и пълен със свежест и чит хак номер 3. Това е моята тайна арома зона. Постоянно идвам тук, когато имам нужда от почивка и спокойствие. Капвам навсякъде по 1-2 капки и всичко придобива уникален пролетен аромат. И за доброто ми настроение и свежото усещане се грижи портокаловото масло на етерим. То е 100% натурално, извлечено от портокалови кори. Ароматът е супер свеж и променя атмосферата около теб. Пробвай ти!